Marguerite Master Fish Oil. Време е за реклама по Супер Тунс. Здравейте, аз съм шеф Манчев, а вие гледате Готви с Lidl. Днешната рецепта е класическа за българската кухня и комбинира любим деликатес с много вкусни зеленчуци. Палете котоните, ще готвим дропчета по-селски. Нямам търпение да ви я покажа. Да започваме. Това са необходимите продукти. С Центрум. Опитай новият Центрум активно движение за тези, които не се спират пред нищо. Избери кой си с Центрум. Опитай новият Центрум. Нелиот с англеместия. Къде смувате и плаче. Идеме теб. Танглеместия. Време е за реклама по Супер Тунс.